Здравейте отново, това е Доброто Европа по Евронюс България. Аз съм Диана Радева. В следващите минути мой гост е Димана Мирчева. Дия, здравей, добре дошла отново при нас. Много ми е приятно винаги да съм тук. И на нас също, защото се радваме, че можем да направим зрителите свидетели на хубавата музика, на хубавото пеене. И по този повод си тук да представиш новата си песен. Кажи две думи за нея преди да я видим. И то каква песен. Винаги настръхвам, когато си помисля за нея и за клипа, защото нека започва с видеото. Никога не започвам с видеото, но тук ще го направя. Снимано е на фестивала на фолклорната носия в Жервна. Едно магично място, изпълнено само с хора, които адски много харесват българското народно творчество и изобщо всякакво фолклорно творчество. Всички са с носи, всички са там, за да те чуят теб. Това е изключително важно за един артист. И когато запях, когато представих и тази песен за пръв път съм увила там, на която снимахме видеоклипа, хората започнаха да танцуват. Магично място със страхотен заряд. Да видим малко от клипа, нали така? Хайде да. Хайде да видим. Казваш, най-специално беше атмосферата в Жеравна. О, великолепно, великолепно. Зрителите сега видяха част от клипа, първата част от клипа. Във втората има също много кадри. Ето, продължаваме. Хората спонтанно започнаха да танцуват хора още при първо слушане на песента. Това никога не ми е правило чак такова голямо впечатление, защото обикновено, за да се приеме една песен, им трябва едно слушане, две, три, четири, да го чуеш някаква по-различна обстановка винаги. Докато тук никой не знаеше тази песен. И когато аз започнах да изпълнявам и всички оператори насочиха камерите на определени хора да снимат определени неща и мен, разбира се, видях как те започнаха да танцуват. Някои даже се преплетоха в такъв нестинарски танц. В еуфория, ето има даже отгоре се виждат кадри от дрон, които илюстрират как всъщност се извива хорото. То също е магично, също има брутален заряд. Настръхвам наистина, като го разказвам това, защото за мен беше мечта да пея на този фестивал. Знаех, че музиката ми не е точно за там, защото там винаги звучи по-автентичен фолклор, но ето, че ми се случи и това беше абсолютно предпоставка аз да реша да снимам клипа на самовила там. Всъщност, те поканиха за финалната вечер, така ли? От тях дойде поканата. И там не знам дали знаеш, но е забранено да се внася всякакъв вид техника. Точно така, да. Мобилни телефони, камери, но за нас направиха изключение. И съм безкрайно благодарна за това, защото ние влязохме с няколко дрона, няколко камери, стативи, осветление и каквото още се сетиш. Изглеждахме нелепо на този фон. Наистина, но пък се получи ето този резултат. Феноменален според мен. Това ми е любимия клип. Надявам се и на зрителите да е така. Кажи и за самата песен също така, защото до сега говорихме за видеото, а пък мисля, че и другите неща заслужават внимание. Песента е направена с Денис Попстоев, с когото направихме и Изгориме миналата ми песен. С него пак повтаряме същата формула, но този път някак още по-леко и още по-лежерно. Защо? Защото вече се познаваме. Знае той аз какво харесвам, аз знам той какво харесва. И много бързо се напаснахме. Казах му за самата идея на песента, идеята за самовилата, тези ефирни нежни създания, винаги облечени в бяло с разпуснати коси, живеещи високо в планините, пиещи от студени извори. Изкушаващи младите момчета, младежите.
момците. Точно това, тази дума търсех, да. И с ритъма на песента си, с гласа си, омайват ги, отвличат ги и след това повече никой не ги вижда. Това беше идеята. Исках всички да разберат легендата за самобилите и даже я разказах в профилите в социалните мрежи, защото смятам, че всички трябва да знаят за тези страхотни създания, за които само сме чували, че живеят някъде по Пирин. И не само. И не само, живеят и в други планини, но основно в Пирин. Това е всъщност от пролетта до есента. Тогава могат да се видят. За някои хора те са видими, за други са невидими. Само се чува гласа им. Но Пирин е основната им планина. Всъщност ти казваш, че си споделила в твоите социални мрежи, но така ли иначе мислиш ли, че хората вече губят дори този спомен? В крайна сметка самодивите, самовилите, както се наричат в определени краища, са едно от основните неща, които са характерни за български фолклор, за това, което е израснал нашия народ тук на място. И това ли започваме да ни избледнява? Да ти кажа да, защото аз, въпреки че се занимавам с фолклор и с народна музика, въпреки това много неща от тази легенда не ги знаех. Има толкова много информация, аз никога не я бях чела до край. Знаех какво горе-долу са те, кой ги чува, къде горе-долу живеят, но не бях стигнала до такъв чак конкретен елемент, с какво се хранят, с плодове, с боровинки, те друго не ядат, са пият само единствено вода и то само единствено студена вода. Ето тези неща ми липсваха и се обогатих, признавам си. И всъщност как приеха хората тази песен? Много добре. И всички тези легенди? Много добре, митични. Няма нито един негативен коментар. Аз държа винаги да подчертая, че чета всеки един от тях. За мен е изключително важно. Било то негативен, позитивен, няма абсолютно никакво значение. Важно е личността, която слуша. Музиката ми отсреща зад компютъра, зад телефона, да ми напише коментар, за да знам аз какво мисли. И дори да е негативен, аз го харесвам и оценявам. Написаното е изключително много. Затова, ако все още не са го направили нашите зрители, моля ви, направете го. Коментирайте. Сега, от тук насетне, след тази песен, отново ли ще работите в този тандем и изобщо посоката каква е? От тук насетне предстои, предстоят още нови песни, още нова музика, с която обаче искам да покажа една друга страна от мен, малко по-лирична. Защото до момента това, което съм правила, е само много денс, много ритмично. Искам да навляза и в тези чисто леко баладичните елементи. Пак ли ще има фолклорни елементи? Пак ще има фолклорни елементи със сигурност. Но ще е балада и моя много добра приятелка ми помага с написването на текста. Специално искам да й благодаря, защото понякога е хубаво да има брейнсторминг, да не си го мислиш сам в къщи. Мисля, че винаги е хубаво. Винаги е хубаво, да, но понякога път просто имаш нужда да останеш сам и сам да си измислиш мелодията, текста, докато тя е учила също народно пеене заедно с мен в музикалното училище в София. И не се занимава към момента с това. Това е много важно, защото тя не е обременена и може да мисли в каквито иска мащаби, каквото иска. Докато аз съм тази, която и казвам, не, виж, това не е логично. Трябва да се върнем в началото. Няма да се хареса, това не е добре. Но тя мисли по съвсем различен начин, такъв, до който аз може би още не съм се докоснала, защото не мога да кажа, че съм чак толкова свободна. Звучи ми като ти да си гласа на разума, защото... Аз съм гласа на разума, да. Определено, докато тя пее и твори от душата, по лична история ще е следващата песен. Твоя ли свързана... или нейна? Нейна. Свързана с грехове, с това как девойката приема винаги с чисти ръце, мъжа, когото тя иска, а той, ако е с грехове, какво правим? Но ще разберем. Струва ми се, че е почти готово. Почти готово, да. Излезе скоро. Почти готово и ще излезе, надявам се, до края на годината да излезе, защото така добре съм тръгнала в тази посока по няколко сингъла годишно, което за мен беше стремеж наистина. Признавам си, трудно ми е, но въпреки това успявам и успявам да намеря вдъхновение, което доста време ми липсваше. Признавам си, много е важно за един артист да има вдъхновение, защото нищо не става на сила при нас. Откъде идва вдъхновението при теб най-много? Някой казва, че когато си нещастен, когато ти е тъжно, се раждат най-красивите и най-любимите песни в последствие. При теб как е? При моята приятелка е така. При мен обаче идва, когато съм щастлива. Не знам защо, когато съм щастлива, се чувствам най-вдъхновена, а когато нещо не ми е добре, нещастна съм, в депресия съм, имаме всички артисти такива депресивни състояния, тогава не ми е до творчество. По-скоро се затварям и искам да ми мине, за да мога отново да творя.
А всъщност, какво предвиждаш следващите месеци? Защото ти доста неща правиш едновременно. Тази кариера ти е едно от нещата. Какво правиш? Какво планираш в следващите месеци? Ще обикаляш ли да пееш всичко това, да го показваш пред хората? О, да, разбира се. Даже вчера... Както на фестивала в Жеба. Да, вчера бях на участие в Плевен. Премина абсолютно феноменално. След това следват Русе. Мисля, че имаме ново в Стара Загора за сега, но очакват ме много участия, много представяне на моята музика пред публика. Нещото, за което аз купнея, нещото, което ме прави изключително щастлива. И когато видя тези хора, които както на фестивала в Жеравна запяват заедно с мен и ме викат на бис, дори това е нереално чувство, което не го е изпитвал, не знам как да го опиша всъщност, но е абсолютно нереално чувство. Сякаш си някъде горе в облаците и гледаш тези хора и толкова много се наслаждаваш. Даже от фестивала в Жеравна качих едно подобно видео, викаха ме на бис и аз реших да изпея Девойко Мари Хубава. Не ме оставиха аз да изпея песента. Те пяха песента. Видеото стана вайрал в TikTok, в Instagram, така че всички могат да го видят. Ей, такъв заряд. Винаги има такъв заряд на участие. И ако пеете с мен, ще бъде изключително щастлива. Може и сега да ни изпееш нещо, да видим дали можем да пеем с теб. Какво да изпея, какво? Така, избирам си назад-назад Моме Калино. Сутринта си я пях, затова избирам нея. Добре. Назад, назад, Моме Калино, немой да одиш подир мен, че у нас има гора висока, неке можеш да я преминеш. Много ми е рано, не съм се разпяла, но това е от сърцето ми, директно. Аз за това не се включих, защото и аз не съм се разпяла. Както и да е. Всъщност, каза за този момент, в който те викат да пееш на бис, какво най-често искат хората? Повече фолклор ли или нещо друго, защото ти очевидно можеш да пееш всякаква музика? Искат повече фолклор. Винаги искат повече фолклор. Това очакват от теб. Това очакват от мен. И вървим към финал, да. Само да ти кажа, че остава една минутка. Добре, очакват от мен винаги да изпея някоя много популярна народна песен, в която те могат да се включат, или пък някои от моите, които съм изпяла в сета, който тогава съм представила на самото участие. Много често искат Вено Невено да я пеем заедно, много често искат Девойко, Девойко Мари Хубава е песента вътре. Напоследък и Изгори ме искат, моята предишна песен, сега вярвам, че ще поискат и Самовила. Благодаря ти, желая ти успех и винаги си добре дошла при нас. Вие беше мой гост. Дами и господа, на финала на предаването остава само да ви кажа, че благодарим на вас, че бяхме заедно и тази неделя. Живот и здраве, ще се видим следващата събота, точно в 7. Хубава неделя и хубава седмица от целия екип. Довиждане!